Здравейте, дами и господа! Вие гледате предаването Шесто чувство. Аз съм Фидан Човека Чудо и днес ще бъда с моя син Адриан, който отговаря на код 21, да може да говорим за Бога, поради голями интерес и картините, които прави той. Вие искате прекалено много да го видите, рядко се случва, но сега е момента да се свържите както с него, както с мен. Така и с малкия ми син Еманил, който отговаря на код 21, макар че не го няма тук, но той е пак с нас. Така че знам, че винаги ви е било интересно с нас, така че ще дам възможност на повече зрители, ще говоря по-малко, за да може Адриан да ви отговаря на вашите въпроси, да може да се свържете с него и да може да си дадете дата на раждане, месец и година, за да може той да ви отговори. Почвам с писмата, които ни пращате и питанките, които постоянно ме питате къде ще гостуваме и как ще бъдем. Значи казах в миналото предаване, че с господин Александър, с моите синове ще бъдем в град Пловдив идния месец, така че преспокойно на код 10 може да се обърнете към нашия секретар и да може да запишете час и ден и да може да се видите с нас, да се срещате с нашата енергия най-вече, за да могат да бъдат повече хора такова изцерени. Виждам, че има зрител, дават ми знак. Ало, здравейте! Здравейте, Мак Фидан! Радвам се, че успях да се свържа с вас, въпреки че това, което искам да ви питам, може би малко, не знам дали е за вас, защото става дума просто за нещо в личен план, не много сложно, но искаме да сключиме втори брак и двамата имаме предишни бракове, не много трагични, но разпаднати. Аз искам да ви попитам, не толкова дали ще е успешен, дали да направим някакъв ритуал, защото ние все пак сме на години и поне и така да остане, нали? Значи, за кое ви интересува? Какъв ритуал искате да направим? Не знам, аз ви питам дали не е добре да направим един ритуал, защото ние изключително добре живееме с този човек и просто така да остане, ние не сме на 20 години, да имаме време за още 3 развода. Значи не се притеснявайте, нека се видиме, ще среща този ритуал, няма как да го видя от тук. Какво трябва да се направи. По самия ви глас усещам, че няма негативи, няма нещо, което да ви притеснява. Така че, след предаването или в утрешния ден може да се обърнете към нас. Аз съм притеснена до толкова, доколкото един път вече имаме по един разрушен брак, и бихме искали това да остане така. Добре, щом смятате, щом не може да определиме сега, смятате, ще се чуеме след предаването. Живи и здраво бъдете. Има време до септември месец е планирано, има време. Благодаря ви. Живи и здрави. И така, дами и господа, продължаваме с нашето хубаво предаване. Знам, че винаги е било интересно с нас, знам, че винаги сте ни харесвали, знам, че искате да се докоснете до нас, но даваме възможност на следващия зрител. Здравейте! Здравейте, магови! Здравейте! Радвам се да ви видя заедно, господин Фидан, с сина ви Адриан. Адриан доста време се занимава с моя син, който за жалост беше отклонил с наркотици. В доста така тежка фаза беше, но поред обстоятелства го бяхме насочили да потърси спасение при Адриан. Общуват си, Филип се казва, предполагам, здравейте, Адриан. Здравейте, здравейте. Предполагам, че се сещате, вие много пъти сте се срещали с сина ми. Миличка, не мога да се сетя, защото сте толкова много хора. Да, възможно е, защото той от доста време ни идва. Бихте ли повторили името, извинявайте? Филип се казва. Филип на 16 юни 70-та година е роден. Той доста време вече има подобрение, така радва се, че успява да преодолее, но от време на време има изкушението, за съжаление. И аз като майка непрекъснато натискам да поддържа връзка с вас, защото вие му действате доста благоприятно с тези картини, които му рисувате. Благодаря, благодаря. И защото аз съм много настоятелна. И той вика, айде попитай кога мога да се срещна с Адриан, така че вие вече бяхте някъде на път, прибрахте ли се в София, може ли вече да ви посети? Да, може да ме потърсите след предаването на моя персонален код 21. Да,
Ако той не ви се обади, аз ще ви се обада на код 21, за да ми кажете кога да дойде, да може изцяло да се изчисти и аз да съм сигурна и спокойна. Защото го виждам, че има моменти, в които едва се сдържа. А пък много е лесна крачката, нали, да наруши всички тези. Да, така е. Така е, но в живота винаги правиме някакви избори, които е възможно да са за добро или за зло. Да, така е, да. Лошото е, че наркотиците за всички са така неприятни, лоши последици носят, и хубаво, че вие сте се наели с тази работа да помагате на младите. Желая ви много здраве. Благодаря ви и вие да сте живи и здрава. Благодаря. Всичко добро ви желая на двамата. Баща и син рядко се случват така комбинация. така е. Да помагат на хората и да са, така да се каже, надарени от Господ с изключителни дарби. Това е рядкост. Така е. Така е, да. Дочуване ви казвам за сега. Така, дами и господа, значи да кажа, питаш ме Анелия ти, Анелия от Благоевград, няма да упоменавам дати и така нататък, защото самата жена не е искала. При теб това, което се е случило до Шицо, знам, че в момента ни гледаш, с нетърпение чакаш и ти обяснявам да знаеш. Няма как две дни да се носят по една подмишница. Ти искаш едно, получава се второ, идва трето и ти искаш живота ти да бъде приказка. Как да бъде приказка при положение, че няма как? Както при мен, както при вас, както при всички хора, има аномалии в живота. Помисли си, ти знаеш какво ти говоря. Такова вземи една диня, за да може всичко да бъде при тебе както трябва. Защото ти сами питаш, господин Фидан, вече работим 3 месеца с теб, но нищо не се случва. Ако спазваш това, което аз ти казвам, ще стане. Но ти, по разговор обясняваш, казваш какво искаш, казваш да, окей, и после като си сама, се получават неприятни неща. Виждам, че имаме зрител. Здравейте! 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 Имам един чисто личен въпрос, може и малко така да е, как да кажа, чуден ли, как да се изобразя. Излизам от вкъщи, срещам съсед, който не общувам с него, не ми е близък, познат, жена е. Така, второ, вървя напред, назад, по улици, котка, нещо друго, срещна пак някой. И дали това е суеверие и този ден не ми върви. Сега, дали е магия, дали е някаква така, как да кажа, моя прищявка или комплекс, не мога да се обясня, но има дни, в които както и да кажем, има една така търговска полза, че приказка, понеделник се вземат пари, но не се дават. И не отивам да плащам ток, парно и така нататък. Това са суети на суетите, абсолютно не трябва да вярвате на такива неща. Не знам откъде идват тези неща, но не трябва. Тоест е някаква, така да се каже, приумица моя. Забравете за това нещо. Да, добре, благодаря ви. Няма нищо. Ще се постарая да не обръщам внимание на тия неща, които си ги измислям или си мисля, че влияят по някакъв начин. Не се притеснявайте. Спокойно. Да, благодаря ви. Всичко добро ви желая. Здраве. Така, много пъти съм казвал, че когато съм с синовете си, въпросите, които задавате, не са уместни абсолютно с нашата работа. Умолявам всичките хора да гледат предаването ни и да могат да задават нормалните въпроси, които са свързани с нашата работа, защото това, което вие ни питате, има хора, които имат нужда от нас, а не с прищевки, които за суети и тем подобни неща. Умолявам ви, гледайте предаването, слушайте добре, за да може това предаване да бъде полезно за хората, а не да мине е така просто, за да може такова да си говорим празни приказки. Даваме възможност на следващия ни зрител. Здравейте! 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 Искам да попитам, от известно време започнах да получавам, изведнъж се случи, получавам сърцебиене, едни топли вълни и като че ли всичко времето замира около мен. Става всеки ден по едно и също време. И съм здрав човек съм, просто всичко ми е нормално,
но изведнъж започва да ми се случват тези неща. От колко време са така? От 2 месеца. Запиши данните. Може ли датите ви? Дата на раждане на месец и година ми дайте. 17.6.76. Дора се казва. Дора, чуваме ли се добре? Да. Ами, вие сте събрали доста негативна енергия, която трябва да бъде изчистена, миличка. Така. Кой е момчил? Да, сина ми. Това нещо мога да ви кажа, че идва от сина ви и от лоша компания около него. Да, той сега в тази възраст е, че има всякакви компании. Всякакви хора ще ви помоля след предаването да се обадите и да ви кажа какво трябва да направите. Не се притеснявайте, ще помогнем с мен и с моя баща Фидан. Да. Искате да кажете, че има чужда намеса, фактически, така ли? Ами, има чужда намеса спрямо с хората, които контактува вашия син. Това е една негативна енергия, която трябва да бъде изчистена. Де-факто около него има енергийни вампири. Това мога да ви кажа. Да. Има такива хора, които... Ужас. Ами добре, как ще се случи това нещо? Да ви се обада след предаването или? След предаването се обадете на моят персонален код, който е номер 21. Да. И ще ви кажа какво трябва да направите, с каквото мога ще помогна. Благодаря ви много. Благодаря и аз. Всичко добро. Чуване. И така, дами и господа, предаването ни продължава с мен Фидан Човека Чудо и с моя син Адриан, който отговаря на код 21. Така че с вас сме, дали сме на екран или не сме, ние сме винаги с вас, казвам го хилядократно. Така че ще дадем възможност на повече зрители да могат да говорят повече с Адриан, защото нуждата е повече, нали, към Адриан. И сега ме питате, господин Фидан, как мога да се свържа, какво трябва да направя, как мога да говоря с Адриан, как мога да поръчам, нали, иконите енергийни, които ги прави той. Така че сега е момента да се обръщате към него, дали сега, дали след ефир, знаете, че винаги сме с вас, така че винаги съм казвал, човек, когато има нужда или когато търси нещо, той винаги го намира. Много е трудно свързването с нас, вие го знаете, нали, винаги сте ми казвали, господин Фидан, даваме по 2,40 на минута, какво трябва да направим, за да не се набутваме. Значи ние нямаме вина, няма как да говорим, значи имаме само 2 кода, как да направя, да кажем, когато вие говорите на единия код, говорите на другия код и се свързва трети или четвърти човек, и ми то се знаете, ще се набутате. Значи по-късно ще се обадите, да кажем, или ще се обадите при вечер, за да може да разговаряте с нас. Ако не лична среща, което е най-разумният вариант за всичко, на код 10 при нашите секретари. Даваме възможност на следващия ни зрител. Здравейте! Ало, чуваме ли се? Ало, здравейте. Да. Стефан се казвам, приятно ми е. Роден съм на 17.8.78 година. Интересувам се за култура, изкуство и най-вече дали имам възможност да почна да правя скулптури. За рисуването явно нещо на мен бива. Моята приятелка се занимава с рисуване. Значи питате ли неща, където не може да ви отговорим, нека колегите спрат самия разговор. Значи това не е културно предаване, приятен ден от нас. Ще дадем възможност на следващия ни зрител, защото просто не е уместен самия въпрос. Живи, здрав и приятен ден! Предаването ни продължава, дами и господа. Повторих и преди малко, казвам и сега. Извинявам се на цялата аудитория, че прекъсвам самите разговори. Никога не съм го правил, но не ми харесват абсолютно начина на разговор на самите хора, които ни се обаждат. Нека бъдат живи и здрави, нека следят предаването и да разберат, че това предаване е духовно и че ние сме пророци. Не сме, нали, нещо друго, което, нали, такова ни питате. Не сме доктори, искам да ме разберете правилно. Ние сме свързани с Бога. Ако имате негативи, ако имате магии или имате нещо свързано с
нали, с Бога и някакви негативни скулптури, ние може да ви помогнем. Да, и аз искам да кажа, че е много неуместно хората да ни питат къде ми е личната карта, къде са ми ключовете и така нататък. Въпросите, които вълнуват хората, трябва по-сериозно да се отнасяте към живота. Просто това искам да кажа. Еми така е, така е. Добре, даваме възможност на следващия ни зрител. Здравейте! Ало, здравейте. Здравейте и от мене. Казвам се Лиляна Величкова. Родена съм на 2 април 76-та година. Бих казала накратко с две думи, че нали, до сега живота ми не протече както нали, си го представях. За съжаление, вече имам зад гърба си един несполучлив брак. Така дълго време си стоях самичка, но мои приятели ме посъветваха нали, да пробвам отново с някой партньор. Понеже нали, не познавах такива, ме посъветваха да си направя профил в сайт за запознанства. Но аз като цяло нали, подходих така с притеснение, защото нали, все пак не знам нали, дали хората от среща, с които нали, пиша, казват истината. Това, което най-много ме притесни е, че имам също много такива злобни хора. Нали, аз съм направила нищо, да речем нали, дадена госпожа, почва нали, да ме обижда и да ме нарича не знам си каква, ще кажеш, че нали, едва ли не съм си сложила някаква снимка разголена, което нали, изобщо не е вярно. И после последствие така с разни други познати навън, пак видях така, нали, без нещо да съм направила някаква агресия и злоба към мен, имам чувство, че имам магия или... И аз не знам какво точно, затова се обръщам към вас. Дали можете да ми помогнете по някакъв начин? Значи аз не виждам никаква магия. Абсолютно. Пълно объркване на цялата ви аура. Пълно объркване. Така че това, което вие ни питате, това не е за нас. В случая категорично не е за нас. Няма негативи, няма магии, просто объркване на психиката. Добре, много ви благодаря. Живи и здрава бъдете. Вече като че ли това предаване няма да върви много добре, защото виждам как самите хора, които се обаждат, те не гледат предаването, не виждат какво, за какво работим, какво се случва. Не ми харесва абсолютно това предаване, бъдете живи и здрави, но да знаете, че много хора ще спра с тези въпроси, така че даваме възможност на следващия зрител. Здравейте! Здравейте! Да? Здравейте! Митко се казвам. Напоследък много проблеми на работа, семейство. Карам с колеги на работното място. Вкъщи се прибирам, пак конфликти. И се чудя да не би нали, някаква магия да направя, нали, има ли такова влияние. Може ли датите ви? На 12 февруари 78. Аз не виждам да има магия. Виждам някакви заключвания, които са при теб. Значи, коя е жената Маргарита? Това е съпруга ми. Значи, оттам идват едни неща, които не мога да ги говоря в ефир, но това трябва с Адриан да се беседва, така че след ефирно време е добре да му се обадите на него. Да, скоро в чужбина някакъв път. Вижда ли се Адриан някакъв път? Момент. Мога да кажа, че път пред вас в момента няма. Да. Но обадете се след предаването и ще ви обясня какво трябва да направите, за да може да се отвори вашето поле напред и всичко да бъде както вие желаете. Така. Това мога да кажа. Добре, благодаря ви за... Благодаря и аз. Помощта. Приятен ден. Всичко добро. Значи молитвата ме питате, дами и господа, откъде идват тези молитви, нали, при мен, как да се молите на Бога и какво трябва да направите, за да стигнете близо до Бога. Значи повтарям го,
за пореден път. Молитвата идва от самата душа във всеки един човек. Молитвата тя не се пише, молитвата не се учи на Исус, значи тя не се учи, тя идва отвътре. Болката, която ви изпитвате, както когато ми се обадите, господин Фидан, не се чувствам добре и споделяте такавата целия си живот, значи аз какво казвам? Молете се на Бога. Значи аз съм един обикновен човек, нали, вие много ме слагате на високо, което не е нормално, а какво означава, нали, Бога? Бога е на високото място. Винаги може да се обръщате към Бога, винаги може да искате от Него и винаги ще ви го даде, ако е в рамките на доброто. Така че вярвайте силно Бога, искайте от Бога, за да може Бог да влезе във вас и да промени вашия дух. Амин. Ало, здравейте! Здравейте. Здравейте. Искам да попитам вашия син, господин Фидан, момчето Адриан, имам син на неговата възраст. Искам да попитам дали може да ми съдейства, че той е с алкохолна зависимост. Дайте ми неговите кодове. Казва се Страхил. На 15 февруари 89-та година е роден. Аз понеже съм го осиновила и нещо момчето, не знам защо така някой му каза, че е осиновен и се препадна момчето, почна да пие, да не се прибира. Не знам дали може да ми помогнете нещо да го оправим. А вие каква сте му? Аз съм му майка, осиновителка. Вие сте му... Значи, миличка, това при него е родово проклятие от неговата истинска майка по кръв. Аз не знам коя е да, майка. Да, ясно се вижда по датите, които ми давате, че това нещо много трудно ще се оправи. То от колко време е така? От колко време? Тук от няколко години ником ще му казаха, му почушнаха. Аз крих, че е осиновен, мъжа ми викаше, Бог да го прости, бе, кажи му на момчето да си знае. Викам, нека да не знае. Ние от бебенче си го чуваме, от 2-3 месеца. И не исках да му кажа, някой му почушна, каза и той почна да ни прави скандали, да се кара с мене. Да, аз го виждам това нещо. Може би той затова така се пропил момчето. Не знам къде да търси майка му, то трябва да се робим там. Кога съм го взела, какво е, що е, не знам. Аз го взех от един дом. Да, разбирам ви. Ще ви помогна след предаването да поговориме. Ще изготвя на момчето една енергийна картина и за около един месец да влезе в крак. Просто да спре това пиене, защото ако продължава така, не е на добре. Това мога да ви кажа. Нещата при него са много сериозни. Той ли трябва да се обади или аз мога да се обадя? И вие можете да се обадите, ще ви кажа какво трябва да направите, нали, след предаването. Моят персонален код е 21. Това мога да ви кажа. Обадете се след предаването, ще ви кажа какво и как трябва да постъпите, за да може да изчистиме момчето от... Ако може нещо да помогнете... Ще помогна, не се притеснявайте. Майка му да търся ли родната или да ни я търси? Не виждам смисъла да ровиш и да таковаш. Добре, тогава така ще оставим нещата и ще се обадиме, като мине предаването, ще се обадиме да видим. Обадете се, ще ви очаквам. Добре. Всичко добро ви желая. Всичко добро. Значи искам да кажа на хората, които са в чужбина, изведнъж се сетих, докато говореше Адриан, значи ще ви помоля да не пускате SMS-и, защото този номер, който е под мен, значи нито аз, нито моите синове отговаряме на този номер, който е под нас в момента като SMS. Така че знайте и не вярвайте и не търсете, защото това за мен е лудост. Никога не съм се обръщал, нали, за SMS и тем подобни неща. Ние не работим с SMS-и. Значи колегите ми дават знак, че трябва да дадем, нали, реклама. Ще се видим след нашата реклама.